давай. Сто просто... розовия пуловер, не знам аз дали го харесвам. Чакай, нали нямаш да се съдим така. Докажи са, виж, няма как. Боле не му харесваш, няма как. Моля хоме да репатраксваме, ама... Да бъде... Така. Служебни автомобили. Репатратор. Та с кола. Какво прави тук на средата на кръстовището? Така. Ко направи, жена? Така. Да видим сега. Къде ще репатратства ми? Точно го прибя. Няма ли къде караш, бе? Изрут, нещастен! Сега не можеш на товара колата, заради тоя тапанар? Ей, се сипаха тази държава. Богат ми зел, не знае как се кара. Ще ти натовара богатто, ще ти натовара всичко. Репатрирай ме. А, има игра. Камиона сдаде багажа. А, това е подозрително. Звучи познато. Спешна медицинска технологична механическа помощ на вашите услуги. Той кони умре. 3 мили, а? Така. 3,6 даже. Пускай, де отишъл от там, врачи. Горкия гълъб. Как е, колега? Ко стана, шефе? Що пуши той те, бе? Как го направи това, бе? Я, можеш ли да отвориш капака да видим ко ста? Къде, колега? Работим ли? Да, бе, да. Тук сме на служба сега. Почна ли да правиш пари или слабо? Пробва ли рапатрака там, де ти обяснях? Да, да. А ето се обявя след малко, че тук ме гледат на крил. А, добре, добре. Ай, ремонтирай. Ако има нещо и някой иска да ти скача на бой, вика, ей, да идвам да помагам. Добре, добре. Ще заеде някой. Ай. Я да видим сега какво става тук. Мамо, той картер ти изпушил. Прегрял, нямаш вода в радиатора. Ужас. Явим се. Можеш да го спасим? Колега, моля да те питам как мога да изпушкате, да? В принцип. Еми, когато но, му дадеш много зор. А... Да, да. Нещото не съм наясно и за това. Да, то сложно е, по принцип, нали? Я чека, проверя само маслото. Мисля, че си готов. Да, бетон е всичко, може да дигаш капака, братко му, и... Я, и я се качи да видим. Я е запали. Я го запали бетон. А, е, е, ще го тествам. Винаги трябва да се увериш дали ще запали. Его е. Чак маки, няма проблеми. Една фактурка да ти пусна, само секунда. Не. А такова е... Музиката, гласните бе. Струни си изгубих, такова... слушалките много ми затискат ушите, сега ги преместих. Да, камионът е бетон, пали от първият път, няма проблем. Другия път по-полека, само едно име, ако можеш да ми кажеш как е. Гардиан. Добре, живи и здраве. Ай, много благодаря. Колата не може да запаля. Как не мога да запаля? Ау, чуваме ли се?
Ало, шефа, нещо си беше замислил, май. Ела с мене, ела с мене, ела с мене. Иде, иде. Ай, да... Той... Пинка ли как е? Правим ли си, че не сме го видяли това? Това е ли само да ми помогаш? Костас ли некато викаш как е? Абе, мисля, че не е добре, ако искаш... Я да видим, чакай да ми се. Влез в проба и аз... Да, да. Това ми звучи като акумулатор. Я, можеш ли да отвориш капака, че на тия линейки не разбирам, нови модели са нещо. Абе, да, бе, сега ще пробвам. Нещо се е скапало обаче. Майко, то пуши, прегрял ти е антифриза. Я, чакай, чакай, майко, майко. И маслото ти е протекло, тук е и маркуч се е спукал. Я да видим. Не е добре, не е. Ами, чай съм горе да не измисля нещо. Ага, и тя е гарнитурата е за смяна. Вода нямаш. Ама колега, вие калника пипате, пък сега ще ме излунзите за тръба с мене. Не бе, не бе, не бе. Това тук сега проверявам точността на чистачките, тя е важна. Я, я, да, да, виж сега, тук спря да пуши. Я видим сега, ако запали. А, виж, че е бетон. А, те питам, сервис имаш ли в себе си? Сервис ли? Не. Такъв комплект за поправяне на цялата кола. 300 дето струва. Им ремонтен комплект. Върши ли ти работа? Та да, комплекта, върши ли работа или? Как, колега? Давай, един комплект мисля да удариме. Тук колко ще ми вземете за този калник, гдето смените? Не да я знам. Тук видях неща, които вече трудно ще забравя. Трябва да... Нещо странно по-голем стимул. Не, вие нищо не сте видял. Я погледнете на там. Абе, видях някакви лоши неща тук. Ама, аз нямам нищо общо. Аз нямам наистина нищо общо. Аз просто идвам тук. Е, там някаква линейка. И тя гледам... Присветва. Добре, ми на фактурка или как ще го измислим? Абе, както ви е по-удобно на вас, смисъл. Ми, мога да пребориш 500 тачки и си заминаваме и по пътищата и никога не ни е виждал. Чакай са. С комплекта или? А, комплекта... Него трябва да го счетоводим, така че той си е 300. Абе, колега, това май-май... Айка, за тебе ще направя промоци. Май-май си е подсъдимо за кражба. Не бе, а за тебе мога... Направо ме крадеш така. За тебе мога да направя промоци на 300 комплекта и 300... Нали, ремонта тук е с нафтата да си плата. Колега, е там... Е там ще се случи нещо, ще паднеш на земята. Студ, някой ще е блъснал, все нещо ще се случи. Аз съм кален човек. По-добре да, по-добре да сме приятели аз и ти, отколкото да ми искаш 5-5. Не бе, не 5-ти, но е 300 комплекта и 300 тук за поправката и нафта, бе. Ааа, добре, бе. Чух някакви други неща. Еми, добре. 300 на ръка ли ги искаш само? Еми, как ти е удобно, смисъл? Какво се разправя сега тук с фактура? Дал съм ви една вода да се поуспокоите малко, че с тия 500 малко ме притеснявахте от начало. Да, да. А другите... другите 300? Е, другите 300, нали, уж на фактура? Еми, ако искате, може и фактура, ама според мен не знам дали има смисъл. Ми както кажете, смисъл да не, да не ви правят проблем от фирмата? Не, не. Те са наши хора. А, добре, аз се свържа после с господина там. Остава ли само да си получа комплекта или? Да, бе, да, правим го. Супер, супер. Удоволствие се работи с вас. И с вас, и с вас.
Трябваше да ми искам още 300 за комплекс. Да помогна? Човек, какво става тук? Линейки, умрели хора. Аз си отивам от тук. Мръдни! Димитри Дмитриков, как е? Ало, разбрах, че си най-големият тунингвач на Лади. Да. Е, стига, бе. Пак ли Лада има за мен на тунингал? Еми, имам една тук червена жига. Да похарча някой лев. Моята ли е тая или на, или на някой друг? Моята, моята. На... Добре, в гаража ли си идвам тя тунингал? Е, след 3 минути съм там. Пари имаш ли, пари имаш ли? Еми, имам, като заберен човек е. Към 1000 излиза за някъде, знаеш, малко по-малко. Аз няма да ти вземам за труда, само за част. Да. Даже без наценката. Да, имам, имам. Покриваме го. Добре, айде идвам. Тунинче! Лъсния, тая жига. Ами, не знаех, аз просто звъннах на механик и този господин да... Ето тая Лада е следващата, ще ги сравниш с твоята да видиш разликите после. Но колегата е почнал, колегата ще свърши, така че колега, трябва да я направиш добре. Да, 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 тя какво откажа. Как е Митко, Митков, добре ли си? Бетон съм. Шефа, нали ти дай пари за нови дрехи, бе? Ти какво да направи, да не ги изпи? Не, бе, ама те си ми някакът харесват. Някаква табелка отзад, искаш ли? Да, не, няма нужда. Е, беше измил колата, преди да почнеш да виждам момичето, какво се случва, е приятел. Белката е добре, няма нужда. Черак ли си, стажант ли си, какво си? Ами, работник. Работник ли? Мхм. Митко, Митков, ей, сега ще оправим твоята ладичка. Тя е само съпреоблика, че не мога да бачкам тъй шефа, ще ми се кара. И така ли бачкаш, е ли си извън работно време? Не, няма. Работи не работих от, отвънка, искаш ли? Не, не. Извади ли някой тън какинта? Кажи ми, извади ли някой тън? О, да, да. Сега бе... патрака правиш ли пари там? През един много пари сега правят там. Да, бе, ама... Продадох един такъв комплект. Как се кажеш това, чакай? Какъв комплект? То едното да го, ремонтен. Да го поправяш, едно да го продаваш, е друго. Ти видя ли там цено разпи за... Разбра ли ги нещата? Да, аз го продавах за $300, ама това некъде трябва да го пише. Ами... Чакай, ти комплект плюс ли подай за 300? Не, бе. Само обикновен комплект, бе. Майко, ти си напреди 200, бе. Ма ти на фактура ли ги пусна, бе? Не. Леле, ти си захранил хазната стабилно, на кой ги продари той, бе? Ти си го скамнал, бе. А, нямах никаква идея. Ей, ти знаех, че си такъв... Те не са по 300, бе, по 300 са другите, дето поправяш фарове, такова там, джамове, мамове. А, бе, живи здраве, дай да оправим водата. Живи здраве, да. Кое е там бракма? Чакай само да... Ко? Нещо... Ко? Раздясава ми се, вижда. Къде ръждясава, ти нормален ли си? Дедно. Е, отвътре не си измил стелките, май. Ти кой си, бе? Как е, колеги, как? А нагоре имам един камион за една гума, ми трябва някой. Аааа, аз след... Ти мъж ли жена си, бе? 2019 година това не се пита, бе. Да, права момчета. 2019 година, това не се пише. Как така, бе? То да няма три опции, ама някак. Или си мъж, или си жена. Три са, ама не. Лице ти нещо са обърка. Да, съм третата. Ще моля, погледнеме камиона горе с гума. Парички имаме ли? Колко ще ми струва ремонта на две гуми? Хиля. Колко далече е тая гума? На две гуми? Какво хиляда, ко? Ко? По хиляда, бе, как ще ми искаш хиляда за две гуми? Ей, ми хори без гума тога. Как ще ми искаш хиляда за гума? Чай, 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 но ела за малко, Митко Митев, ела, бе. Ти така, бе, ще се оплаче на шефа, още първи ден ще я свърли, бе. Ти така, бе. Къмо, мама, искай 200 за него, гумата 75, бе. Ти хиляда да искаш. Не трябва да си правят пари, бе, какво искаш? Давай, давай, ама... Какво се едно, че кара без гуми ли? Как прави пари сега? Виж сега, виж, правиш му, нали, таковата, такова, правиш му там, казваш му там 100, нали, е за
поправката, после му кажеш, ай 50 за ръка за работата. И той да 50 на ръка. А, добре, чакай. Да не ги пускаш, а? Добре, стигнахме до консенсус 999. Майко, правец, аз са... на майтап, бе, на ушки. На ушки му го казах, бе, на ушки. Дай от тука, ти ушки му дай сте, ле. Виж са, той та харесва, той е така са жена. Давай, просто... Това розовия пуловер, не знам аз дали го харесвам. Бе, чакай, нали нямаш да се съдим така. Докажи са, виж, няма как, пуловер не му харесваш, няма как да не му виждаш, да не му харесваш джапанките просто. Джапанките, да. Джапанките ги харесвам, обаче... Хиляля за гумата, не аз се разбезда. Аре, като мой човек 75. И там за работа още 20, не е? Не. Чай да само да писам. Две гуми са, бе, колега, две гуми са, бе. А, две гуми ли каза, бе? Повече работ, повече трябва да ти плати за труда, защото две гуми ще сменяш. Не, няма, там, той аз го изплах и сега пък ще отмет. Аре, в смисъл, моят труд е моят труд. Чай само своя гащаризона да не отцапам тук свичера, че ми е важен. Два пъти, днеска. Къде е? Жената е нова в града, работи честна работа, миньор, ти си бил и ти там. Абе, не е за... Не е много хубавата с работа, ама да. Ста. Не знае там, ако извади диаманчета може и да ста. Абе, за тука ме става имате, бе? Не, днеска сме наели трима, той е третия, той е най-новия днеска. За тука няма. Той за това ли ме иска да я стен за гори? Виж, горе, ако погледнеш там на телефона, горе в левия тягъл на телефона, виж, има едно дет свети в червено, там е един таксиметрови шофьори, нямаме никакви разръж. Има таксито в града. Викнеш такси, никой не идва. Пак там са парите. Особено ако вземеш такова апарат, че дет надуваш цените, майко, ще пръснеш кинтата. Нямам такова телефон още. Е, искаш да ти дам един? Телефон, аз имам два. 999. Продължа един телефон. Ко? Абе, Митко. Не, легит имам телефон, е втори. Може ти го... Нали, да уредим нещо, ако ме разбираш. Гледаш ли само, че гледаш? Гледам. Та гума я спуках преди 5 минути. Аха. Как дойде без гума, бе? Ти си някакъв факир. Абе, там я спуках на завоя бажа, разбираш ли? До тука бутах, много зор видях. Ага. Е, тая гума се спока тук точно пред сервиза. Тук е нещо има по снега. Добре, добре. А сте чупили някакви прозорци тук? Не сме, бе. Аз не знам такова с нещо. А вие чистите ли изобщо тук? Не. Тук е пълна смърт. Хлебарки, мишки, съсли, всичко. Редовно. Чакай, аз ще се кача на капак. Значи, 200 долара двете гуми плюс работа, стискаме ли си ръцете? Ма, е тука фара не ми свети. И фара. Колко? 200 ли? Да. Добре, правим. Айде. А ти кружките ги сменяш те. Аз, гледай. Чакай сега да не объркам някоя жица, чакай. Не бърка там, бе. Та камиона, че ще уби тока на ксенона. Чакай, това е сложна процедура, ще объркам някои жици, ще те удари тока после. А. От тебе да не те удари, мене ма заем. Аз съм с ръкавици. А, знаеш, като... Имаш един фар, за кости два. Не. Ей, там един полицай ми направи проблем. Дай фара да го прави. Чакай, това трябва да взема другия комплект, седи. Значи, братко мой, мога да ти сменим фара, ама ще ти е бая скъпо, тъй че не знам дали може да си го позволиш. Толко ще иска по една кружка. Еми, то не е кружка, тук труда е важен, защото сложна е процедура, тук трябва сега да разговаряме калника, тук жиците трябва да се вържат на ново. Много стъкло ти трябва. Ти бъркаш е от тук директно, та гледах как бъркаш. Значи, за гумите, какво се разбрахме? Гумата подпря там, 200 се разбрахме да. С фара, така ми каза. Еми... Значи не знам сега, не можеш да си сменеш така решение. Не бе... Каза 200 за двете гуми и фара. Фара беше бонус, ама последствия разбрах, че трябва да е малко повече. Как така ги разбираш последствия? Е така бе, аз съм стажан човек бе, още се уча бе. Добре, ПСЛ, моля да го измисля. Не знам, шефе, 50 лева, правим ли го?
всичкото с гумите и фарали. 200 е параса. 200 е... Искаме ли сръца? Ами да, става. Айде, играем го. После фактурка за 200 е параса да ти дам чиста паричка да си имаш. Да, бе, да. И сега той телефон струва по принцип 900. За 500 може да си стиснем ръцете. Защото съм го използвал веднъж. 500 ма ще трябва да потърся по-късно, че... Малко съм зле финансово в момента. Не, ми знаеш къде съм. Аз ти дарах 50 и ми пусна фактура за 250, сега какво правим, аз не мога го платят. Ще ти ги върна? Те не мога ти дам пари за работа на те. Няма проблем, този път е от мене. Да ме запомниш добро, че не почнахме го. Не почнахме добро. Да. Маха някакви къси да ти дам на 23 на кинта. Не, едно кафе мога пия, тъй че. Ай. Има игра, има игра. Си.